Пак ли му взе парфюм? Да бе, какво друго да му взема? Миналата година парфюм, преди това колан. Тия подаръци помни ли ги изобщо? Не. Ами, ако му вземеш монета сребърна за 100 лева, например. Монета? Сериозна ли си? Да, инвестиционна монета. Виж сега, инвестиционната монета не е за сметки. Пази я, гледай я и след 5 години цената е по-висока. Това беше примерно американски орел. А пак това тука си е канадски кленов лист. Изключително красива е, пък има и стойност. По-умно от парфюм, който свършва за месец. Да. Окей, откъде се купува? Чакай, сега ще видиш, носи си в чантата. Да влизаш в Златен резерв БГ, в сайта можеш да си харесаш, има най-различни неща, поръчваш си я монета, я златно килче и съответно до 2 дни е при теб. Орел изглежда яко всъщност. Да, и е доста бюджетен подарък. А за вас Златен резерв БГ за подаръци от 0 до 90 години и нагоре.